Я основа не обясня. Тук са малко. Не, това всичко. По-красиво малко, защото по-се вижда. Да, да се вижда така. Тук се вижда повече. По-централно там. Светлините от тук, знаеш как се виждат, ще бъде супер. Много. Само точка, като нещо как изглежда. Друг е горе светлина. Как се вижда? Много красиво са направили парка. Как ще ли правиш? Добре. Помахайте ли камерата? После ще напуснеш ли в Фейсбук? Че изтопосвам, даже имената ви ще пиша. Да. Добре. Когато сте във Фейсбука ще го кача. Така, идеално. Точно. Ма гледай да тази вечер. Да. Аз ще ти кажа къде да го сложиш. Веднъж да се... На моите стена задължително да го ще кажа.